Здравейте, хора! Добре дошли в The VNM подкаст. Днешното видео ще бъде по-скоро като леко въведение в самия подкаст и това, което ще правим. И се надяваме да ви хареса. Със сигурност е нещо ново за нас. Да. И 100 часа оправяхме сетъпа тук. И тези възглавници и килима щях да кажа. Това не е килим. Одялото. Със сигурност за напред ще имаме... Improvements. Какво? Improvements. Ще имаме подобрения. Смятаме, че като цяло сме много благодарени, че имаме възможността да се изразяваме свободно, да направим това цялото нещо реалност. От доста време го имаме като мечта. Mm-hmm. И просто сме много радостни, че можем да го споделим именно с вас. Със сигурност това е нещо, за което много време сме мислили да направим. Да. Смисъл, наистина. Няколко месеца. И един ден, не си спомням коя дата беше, ти си я беше записала, примерно март месец. Нещо бяхме излезнали и имаме една поредица в TikTok, хайде на кафе с нас. Да. И реално в първото кафене, в което отидохме, решихме да го направим, но наистина да го реализираме. Да, shout out to Late 87. Да, напълно там се роди идеята и доста кафе. нови различни теми. Да, и проекти, които искаме да направим в бъдеще. Но мисля, че за сега това с подкаста е супер добра идея. Да. И със сигурност за нас ще бъде чест да го правим и да го споделяме с вас, защото със сигурност ще бъде много приятно и даже ще бъде полезно за вас. Надяваме се да има теми, които са ви интересни, да научите нещо ново от нас, тъй като смятаме, че имаме какво да кажем като тинейджери в днешно време, които имат мнение по доста теми, въпроси и сме... Има и такива моменти. Но се надяваме да сме ви полезни. Да. Ще бъдем себе си, така че очаквайте блупари. Много. Сигурно ще записваме доста дълго време. Сигурно един подкаст ще отнема около 2 часа, но това е красотата на цялото нещо. Да. И ще бъдем напълно открити пред вас, без филтър. Както е шаут-аут нашия TikTok профил. Да, нашия TikTok профил. Много съм благодарна, че го правя с тебе. Това наистина е нещо, което явно и на двете ни е като... Хоби! Да, хоби да говорим. Нещо любимо. Нямаме логорея. Със сигурност ви уверяваме в това, но просто ще говорим. Логорея. Ето сега ще научите нещо ново. Логореята е заболяване, което ние го нямаме, но хората се шегуват. В смисъл, като някой говори много и хората могат да ти направят такава шегичка, ти да нямаш логорея. Защото логореята идва от думата логос на гръцки език, значи слово, реч. Тоест, хората, които от малки им е вродено просто да не спират да говорят и не изслушват хората. В смисъл, говорят много. Само говорят. Да. В смисъл, те спират, но ли като говорят с някой, не имат проблем. Не, като цяло, много е важно в разговорите, освен говорене, да има и... изслушване. Естествено. Да. Активно, какво беше пасивно? Какво беше? Да, и аз се опитвам да се сетя. Не ефективно, и друга е думата. Не, то е активно слушане. Да, активен слушател, да, а не пасивен... Не само да кимате, когато хората ви. Да не сте пасивни, трябва да сте активни слушатели. Ние веднага почнахме да си говорим на някакви. Да, ето така се раждат всички велики идеи. О, да. Буквално... И нашите велики разговори. Да, всички велики идеи се раждат така. Ще чуете много интересни неща от нас. Да. Интересни факти. Да. Защото ще подготвяме и такива неща. Интересни теми, ще обсъждаме така нашумели неща и събития, които се случват в света, тъй като това е нещо много важно, да сме информирани, да сме заинтересовани в случващото се, а не да живеем в едно като мехурче и да не знаем какво се случва извън него. Но надяваме се да помогнем на хората, които се чувстват сами, които имат нуждата просто така да си починат и да слушат нещо. Да. Със сигурност е ще така. Има за всичко, за всеки по нещо. За всеки по нещо, за всеки влак си има пътници. Абсолютно. Ама вие ще бъдете нашите пътници тук на този подкаст, на този диван. Да. Той ще ни бъде като IDBG диванчето. Да.
с плюшените играчки. Да. Вики не си е... А ние... Да кажем ли как се казваме? А, О, може би оттам да почнем. Да, може би Ето оттам и да почнем. втори. Пореден факт за нас. Ние сме хаотични. да, много. Затова почваме това, защото имаме много какво да Да. кажем. Може би, ако имаме сценарий и имахме сценарий, ще да стане по-добре. Просто бяхме прекалено ентусиазирани и много искахме да снимаме първия епизод. За напред нещата със сигурност ще имат доста подобрения в начина, по който снимаме, колко близо държим микрофона, тъй като не сме свикнали с това. Така че ще... български език ще... Осъществим. Да, ще се... Ще подобрим. Точно Ще така. се развием. Ще се развиете с нас. Абсолютно. Ще градим заедно. Точно така. И... Малко факти за нас. Малко факти за нас. Добре, ще Да направим кажем. малко факти за нас. Първо, аз съм Мишел. Аз съм Вики. Да, нашият подкаст се казва The VNM подкаст, тъй като това са нашите инициали. Да, искахме да е нещо, което свързваме с нас, нещо, което е лесно отличимо, но все пак да има някакъв смисъл, така че именно инициалите ни, които значат... Сега на английски или на български да Не, го на кажем? английски. На български не намерихме нито една дума, която да описва това, което сме достатъчно добре, така че са на английски. Vulnerable and meaningful with us. Yeah. Vulnerable по-скоро като да бъдете Открити, честни, да, и да се чувствате спокойни. да, спокойни. В средата, която Абсолютно. Тук сте safe place, всичко може да си кажете Абсолютно. в коментарите. Налично ни пишете, ако имате някакви въпроси. Със сигурност не трябва да си тагнем TikTok-а. Да, TikTok-а, личните ни профили. Да, ще напишем някъде, ще имаме. Да, ще ги сложим на екрана. Да, ще ги сложим на екрана. Ще ги сложи, тя ще обработи. Да, ще ги сложа на екрана. Meaningful, това има много значения, да бъде смислено, да има значение всичко, което казваме. Тъй като абсолютно всичко има значение, дори и да си казваме, че нали, е все тая и така нататък, всичко има значение. Нещата, които казваме, нещата, които правим, е много важно да ги правим с умисъла, че всъщност може да променим нечи живот. Абсолютно. Начинът, по който някой мисли. И абсолютно нещо, което... Сетих се, че мога да го сложа на ухото на мечката. Както... Да, както може да видите, в мозъка ни и на двете се случват около 200 000 неща едновременно, но сме тинейджери, така че мисля, че това е оправдано. Не, то реално говорихме точно за това. Раждат се добрите идеи най непринудено и неподготвено, така че всичко е наред. Той има цицина на ухото. Не, това му е панделка. Да, това му е панделката. Доста скъпа панделка има. Да, така е. По-скъпа от мечката. Ние, ето както можете да видите, имаме апгрейд с това, че микрофоните на DJI, shout out to DJI, те не са ни спонсорирали, тъй като не сме известни за да ни спонсорират. Но със сигурност, както хората казват, DJI е доста добра марка. Мисля, че ние с времето ще разберем това. Ще ви кажем по-подробно мнение в бъдеще. Абсолютно. Нищо исках да кажа. Бъгна. Сега ще се представяме, нали? Да, факти за нас. Факти за нас. Кой почва? Пауза. Така, хора. Последните 20 минути от този подкаст, които бяха толкова добри 20 минути, бяха организирани, бяха толкова структурирани. Да, така е. Не сме записвали. Не сме записвали, не. Искаме да сме истински с вас, прозрачни и такива неща се случват. Това не означава много навлизам в други теми. Така. Точка. За друг път. Сега говорим за интересни факти за нас. Няма да са много, 3 ще бъдат. Просто за да добиете малко представа. Да. Първият факт за Мишел е, че тя изключително много обича да е активен човек. Като тя всякакви спортове, фитнес, в момента тренира бокс, също така обича да бие хората. Особено Вики. Особено мен. Да, много обича да е активна, като цяло да
е заета с нещо, не обича да скучае, което всъщност е нещо много хубаво. И да, смятам, абсолютно Мишел е различен човек преди и след тренировка. Някакси цялата й аура е различна. Донася, допринася със сигурност. Да. Наистина се чувстваш по-добре. Плюс аура точки. Да, точно така. Както ние имаме сега. Абсолютно. Като снимаме това. Абсолютно. Искам само да кажа един интересен факт за Виктория. Шегувам се. Шегувам се. Вики също е активен пушач. Ще да кажа, човек! Аз това си мисля. Не слушам. Вики със сигурност обожава като цяло спорта също, но под различен начин, така да го кажем. Обожава да ходи. Нейното любимо време е прекарано навън сама или с много близък човек, с което просто прекарва някакво време и се разхождат и не спира просто с слушалки, без слушалки. Като цяло е много важно да може да, дори да си сам или с приятел, да можеш някакси да нямаш тази сконфузна тишина. Да, това е много важно с връзките с хората. Не е нужно да си говорите постоянно. Можете просто да седите заедно в тишината и компанията на човека ви е достатъчна. Да. Да. Следващия факт за Мишел е, че тя, колкото обича да е активна, да тренира и така нататък. Може ли само да погледна дали записва? Да. Чакайте, че имаме страх вече. Записва. Нали? Да. Добре. Така, следващия факт за Мишел е, че тя, колкото обича да е активна, толкова обича и да си похапва. Личи ми. О, много! Също така тук ще видите доста ирония, самоирония, сарказъм, такива неща ползваме в ежедневието си, така че няма как те да не присъстват в нашия подкаст. Ако не разбирате подобен тип шеги. И черен хумор. Да. Е време да започнете, тъй като изпускате от живота. Да, и хейтерите, ние не се страхуваме от хейтери, защото ние сами сме си хейтери. Не, ние сме най-голямата си подкрепа, actually. Така е. Actually. Не, човек, ние звучим като двойка. Добре, ние не сме двойка. Много очевидно май стана. Не, добре, така. Продължаваме с фактите. Следващия факт. Кажи нещо грешно, за да не изглеждаш толкова awkward. Нещо грешно. Да, за мен. Нещо грешно. Така. Така, следващия факт. Ако ще веднъж кажа така. Следващия факт за Мишел е, че тя много обича да чете всякакви книги, да гледа филми, сериали на всякакви теми, което е много важно. Не трябва да... В смисъл, хубаво е като цяло да имате грамотност и за да сте образовани на повече от една тема. Най-хубавият тип приятели са тези, които можете да правите всякакви неща с тях, а не само едно, например, само да ходите на планина, само да учите с тях, само да отидете на дискотека. В смисъл, когато сте функционални, не знам. Да, не сме роботи. Не, в смисъл, когато сте така развити в повече от една сфера, като цяло имате доста по-голям достъп до различни хора и съответно повече възможности за развитие и каквото и да било. Тези микрофони ме карат да се чувствам прекалено важна. Да, човек буквално. Аз съм по пижама, нали? Аз не съм. Така. И следващ факт за Вики. По принцип се припокриват. Тя обожава да чете книги на различни теми. Абсолютно. И да, бих казал същото за нея. Тя е доста... Добре, ще да кажа друго. Така, тя обожава да говори на различни теми. Много важно е един човек да е широко скроен. Всичко свързано с широко да е той, защото не обичаме тесногради хора, не обичаме хора с просто едно мнение и неприемащо други. Няма да навлизам в повече теми. Това е, да. Друг наш проблем, когато започнем една тема, се прехвърляме в друга и в трета и в пета и започваме 5-часов разговор, тъй като ние сме така и в ежедневието. В смисъл, ние доста време прекарваме заедно, като цяло и нали с приятели, няма значение. Не оправям положението.
Но просто имам предвид, че ние постоянно си говорим по някакви теми, не млъкваме и независимо колко пъти обсъдим нещо, то бива обсъждано отново и отново и отново и просто това ни е любимото нещо. И със сигурност друг факт, ще кажа някакъв факт общ на нас, е, че за нас едно като quality time прекарано заедно, едно качествено време, не е само примерно да отидем на дискотека или както каза всичките неща, които можем да правим заедно, а просто дори да стоим в училище, дори да стоим на пейка, тук на този диван. Просто да говорим някакви важни неща и това буквално ще ни промени целия ден и ще осмисли всичко. Онзи ден имахме един такъв момент. Сигурно едни 2 часа не млъкнахме и преминавахме от тема в тема. Да. Беше, дори не знам каква е българската терминология за това, но ричнахме flow state. Flow state, със сигурно спокойствието. Да. Low cortisol. Абсолютно. Също така обожаваме да слушаме музика заедно. Да. Не, че нещо на Мишел ми обожава плейлистите. Най-добрите плейлисти трябва да бъдат публични, да станат публични, обаче ще плащате. Абсолютно. Много са добри, наистина. Подбрани са най-добрите хитове на всички времена. Във всякакви категории. Да. Всякакви категории. Абсолютно. Каквото искате, имам го при мен. Да. Ти каза ли? 3 факта ги каза за мен. Да. Сега ще кажа аз 3 за Вики. Тя обожава... Ти го каза, бе, човек. Не. Казах за четенето и за ходенето. Сега верно. Забравих. 3 факт, който е доста всезнаен, е това, че тя много обича психология, обича темите свързани с ментално здраве и това е хубаво, че аз също много ги харесвам и със сигурност тук много ще се развиваме и това е нашата сфера, в която просто се потапяме и се разгръщаме. Абсолютно да. Ако имате някакви въпроси. Това дори не знам дали вече сме го казвали. Ако имате някакви въпроси, нещо, което искате да ни споделите. Мисля, че това е в подкаста. Мисля, че това не е изтрито. Възможно. Добре. Искам да кажа, че може абсолютно винаги да ни пишете налично в коментарите. Това го каза. Да. Ще отговорим на всичко. Абсолютно. И, както казах, когато преди това да се изтрие 90% от тези подкасти, които снимаме видеа, са в смисъл здравето, менталното здраве. 10% от тях са основните теми, на които ще говорим. Да. Просто след това ги разгръщаме в точно това ментално здраве. Всяка една тема е важна за нас и затова ние да се чувстваме добре. Абсолютно. Дип разговорите са нещо изключително важно. Исках да кажа crucial, ама... Обаче подкаста ни не е на английски език. Точно така. Някой път може и да направим подкаст на английски. Да, това ще примерно, е интересно. Да. Ще имаме различни гости в канала. Ще имаме различни предизвикателства. Също така, както казах, ще говорим на дип теми, различни интересни факти. Така че ще има за всичко... Всеки път го казвам така. За всеки по нещо е изразът, който искам да използвам. А ти какво казваш за всеки по един? Не, за всичко. За всичко по всичко. За всичко по всеки. За всеки по нещо. За какво беше? Да, за всеки по нещо. Да. Че има в подкаста. Добре. За всичко по нещо. Мисля, че доста изчерпателно се изразихме в този епизод. Дано е снимало. Дано е снимало. Стискаме палци. Следващия епизод ще бъде още по-интересен. Така че върнете се в профила и го гледайте, когато излезе. Съвсем скоро. Може да ни последвате тук и в TikTok, и в Instagram. Пускаме доста интересни неща. Сега започваме още повече. Така че ако смятате, че това е нещо, което би ви било интересно, защото ние сме сигурни, че ще ви е полезно, може да дойдете и да го гледате. И навсякъде ще напишем социалните ни мрежи. Да. Който обработва това видео. Мишел. Много благодарим за цялата подкрепа на нашите приятели до момента. Да. Както и на всички вас, тъй като съм... Това колко самонадеяна звучи от една до друга. Така е, но всъщност дори да помогнем на един човек, това ще е много важно за нас и много ценно, така че... Абсолютно. Който трябва да го гледа, ще го гледа и за нас ще бъде супер
супер добро постижение. Да. Благодарим много за гледането. Надяваме се да ви е харесало и до следващия път. Чао!